Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. И сега ще ви представя в този брой как да си направите домашен шоколад. За да направим шоколад, ще ни трябва какаово масло. Ето това е биосурово какаово масло. То е на това блокче. Сега ще го отворя и ще го сложа в тенджерата. Ето тук може да видите, това е тенджера с решетка за пара. На съвсем лек котлон ще разтопиме какаовото масло. Но съвсем леко, така парата ще го разтопи. Може да му отнеме много по-дълго време, но целта ни е да не дигаме висока температура, за да остане шоколада суров. След това ще добавя пчелен мед, брашно от рожков и какао. Ще разбъркам всичко, ще го излея в формички и ще го оставя да стегне, тъй като сега е лято, в хладилник. Сега отиваме към печката, за да включим какаовото масло да се разтопява. Ето ни отново, вече сме при печката, може да видите, час от какаовото масло се е разтопило. Очакваме и другата част да се разтопи. Температурата на разтопеното какао е на допир по-скоро леко топло и в никакъв случай горещо. По този начин вярваме, че се запазват по-голяма част от полезните вещества, които иначе при висока температура биха се загубили. Продължаваме на пара да разтопяваме останалата част от какаото. След като се разтопи, се връщаме и продължаваме до след малко. Ето ни отново, какаовото масло вече е разтопено. Сега продължаваме, като слагам какао. Виждате, слагам препълнени чайни лъжици, които даже си приличат и на супени. 4 са достатъчни. Брашно от рожков. 2, 3, 4, даже 5. Сега разбърквам. Трябва да се разбърка много добре. По желание може да добавите лешници, или смлени лешници, или лешников тахан, или стафиди. Аз обаче ще го направя този шоколад чист. И ако поискам, ще го ям с лешници или с стафиди. Така. Време е да сложа мед. Медът е на вкус. Но така като гледам, поне едно 150 грама е добре да се сложат. Даже аз слагам и повече. Разбъркването е в действие. Вече е разбъркано много добре. Един малък тест на вкуса и сладостта. Идеално. Сега, след като сместа е готова, в тези тавички съм подготвил ето тези формички за хартиени, в които ще отлея шоколадчетата. Предпочитам да са малки шоколадчетата и повече, за да може така по-лесно да се черпи с тях, да човек да си взима малко, да го носи. И започвам да напълвам формичките.
Първата тавичка е напълнена. В следващата съм избрал да правя още по-малки кръгли шоколадчета. Преди да продължа, разбърквам отново добре. Шоколадът е разлят. Сега го слагам в хладилник да стегне и когато е готов, се връщам да ви покажа резултата. Ето ни отново. Шоколадчетата са готови. Вече са стегнали. Преди да започна записа, ги опитах няколко пъти. Получили са се много добре. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна. Ако харесвате шоколад, да изпробвате. Всичко най-добро и до нови срещи!